Здравейте ви, бокс, това съм аз, Александър Дона 97 и Веномастър 97 и сега ще ви покажа моят менеджер мод с отбора на Бирмингъм Сити. Може би самия коментар ще назаде малко, ще ми извините за това, но ще се опитам да го правя в бъдеще. И тук сега първият ни матч изобщо от епизода ще бъде срещу Евертън като гости. И тук си избираме екипи. И така започваме мача. Ние сме гостуващи отбор, естествено. Трудно ще е да вземем победата на Евертън. Това не е Гудисън парк, много ясно, но ще се опитаме все пак. И да видим какво ще се получи. Осман тук прави някакви финтове. Ето го Бойна Ноте. Измъквайки се от двама защитници, той подава и шутира едно от двете. Бирмингъм Сити Евертън. Извинете ме, малко съм хремав. Ето ги зад играчите, готови за победа. Надъхани до край, което е най-важното според мен в футбола. Трябва да си нахъсан, готов да го направиш и всичко така. И да видим сега какво ще се случи в този матч. Използвам нова техника за представяне на клипа, с смисъл с малко по-различно, така, как да го обясня, малко по-различно предаване. Ето гледате сега, Крис Мъмпъл съдия тук. И още път тук свършва матча, защото нямаше нищо интересно, нямаше какво да я покажа. Правих един-два удара, които бяха безсмислени. И това е следващия матч срещу Нюкасъл Юнайтед. Като домакин вече. Ние на Нюкасъл Юнайтед. Ето ги пак тези рекламки, така интересните. Хонас Гутиерес, който мразя. Не знам защо, просто го мразя. Ще разберете по-късно в видеото защо го мразя. Матч коментари, Алан Смит и Мартин Тейлър. Ето ги моите пичове отново иззад, надъхани до край. Готови да смачкат моя опонент, моя отбора, който ми е опонент, всъщност, извинете ме. Но да видим какво ще се случи. Тук сега излизаме срещу доста така добрия отбор на Нюкасъл. Нюкасъл не е отбор за подценяване. И ето е първата възможност. Хонас Гутиерес пробива стопката, шпагат на защитник, удари 1-0. Хонас Гутиерес. Страхотен гол, 50-та минута, 1-0 за тях. Няма смисъл, много хубава атака и завършващия удар прецизен. Да спасяем под вратаря, всъщност така, ето мушна я, оп, 1-0. И все пак, тук се опитах да направя уж нещо, но тук това го оставя, за да видите, че наистина резултатът е 1-0 и аз наистина губя, за да няма после някакви такива, да я знам, измислени. Тук ето Раух и свършва матча. 1-0 загуба, което е лошо, тъй като не трябваше да е така, трябваше да е победа, но ето го матча срещу Одензе Болт клуб, да го наречем, защото не знам как се произнася наистина. И те имат доста скромничък състав, но погледнете това за гол. Центриране на Скот Браун от корнер. Удар с глава на Пейчинович и гол. Страхотно попадение. Немане Пейчинович. 1-0. Полезен, важен гол. Първият ни гол в Лига Европа този сезон. Първият ни матч. Ще се надяваме да... Тук така доста красив гол според мен. Ето тук вижте пас на Браун. Отново той замесен. Повеждане силно на Букали. Центриране Джаксън Мартинес и това е 2-0. Тотално матирах моя опонент. Шах и мат. 2-0. Резултат, който трудно се поправя, предвид, че това е 56-та минута. Има време. Ето да видите пак. Че аз наистина водя. Така малко понякога ще оставям. Само за да виждате и да видите. Тук правя смени. Да, 3 смени. И направо май си ги оставям да си ги видите. Сменям най-изморените играчи. Естествено. Вижте обаче тук това за контратака. Центриране. Избиване. Пас на пар към Ерик Велспрат, който вкарах като резерва. Той към Джаксън Мартинес. Страхотен спринт на Джаксън Мартинес.
Удар и гол. 3-0. 66-та минута, ако не се лъжа е това. В тази минутка е попадението. Страхотно попадение на Джаксън Мартинес. Наистина важен за нас гол. И естествено победа. Първа победа за този турнир за тази година. Ето, оставил съм отново, за да видите наистина. Така, тук сме на ултра дефензив и започвам с пасчетата. И тук така свършва матча. При такъв резултат, значи ще ви оставя без звук с склад репорта и класирането. Благодаря, че гледахте този епизод и до нови срещи.